Его е. Няма нищо. Аербека. Къде е Аербека? Тук сме го монтирали. Его главният герой Кленди. Нашия човек. Усмивка. Така. Тук му е седалка да не го боли до пето. За димката. Публиката. Колю, Молю. Всичките са тук. Колата тук. Че подаваме ток. Сега. Любчо, сглобявай. Сега е момент. Сглобявай. Така. Я го виме. Добре. Добре. Да, една цигара буклук. Давай, готов си. Заповядай да седнеш, Кленди. Да не ме свърли. Нема, бе, как ще ти свърли, бе? Нема, бе. Така, седа. Така, чакай, центрираме, фокусираме. Почваме обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1. Какво бе, Кленди? Ама какво стана, бе? Публиката. Его, Кленди. Край с записа.